сватбен подарък на дъщеря ми Катя, когато дойде твоето щастливо, бяло време. Не чакай скъп чиз, ни къща, ни кола. Подаръкът ми сватбен ще бъде много дребен. Ще те закича с проста циганска игла. Така запомних, мама, с игла върху сърцето. И теб така да помня. А ти ще разбереш, че тя ще ти е нужна, защото битието е тънко и се къса. Не може без кърпеж. Фалшивна е иглата. И щом това узнаеш, тя ще те слуша винаги с отворено ухо. С нея може кладенец дори да изкопаеш, безсмъртен знак да сложиш на плат и на дърво. Будния като брошка на младата спазва. Жените на рода ни я носеха до днес, защото е оръжие, с което се опазва неопетнено име, неопетнена чест. Зато и са еднооки най-страшните апаши, поискали на сила от твоя род жена. Да знаеш, от иглата и дяволът се плаши, а аз ще те закича с циганска игла. Фалшивна е иглата, но страшната и тайна е точно в това, че с нея може пак, когато се наложи, като княгиня Райна, да избордираш оня зелен и свят байрак. Благодаря.